Добър вечер и добре дошли в красивата градина на Народно читалище Добри Войников 1856. Започва третото издание на Лято Арт. Всяка от следващите вечери до петък включително в това красиво културно пространство ще ви очакват срещи с известни артисти, посветили живота си на музиката, литературата и театъра. Лято Арт се организира от Сдружението с нестопанска цел Клуб Култура за Шумен, с подкрепата на Община Шумен в партньорството с Народно читалище Добри Войников 1856 година, депутатите Айлин Пехливанова и Любомир Христов, доктор Владимир Йолов, общински съветник, бизнесмени. Селекцията на участниците е на творческият секретар Надежда Романова от Клуб Култура за Шумен. Аплодисменти за всички тях! Наши официални гости са доктор Владимир Йолов, общински съветник, Анатолий Стоянов, председател на читалището Домакин, Севдалина Георгиева, председател на Народно читалище Стилиян Чилингиров 1963. Благодарим и на вас, нашата публика, за подкрепата и за присъствието. Началото на програмата тази вечер ще поставят дуото Виктория Стефанова глас и флейта, аплодисменти, и Тодор Янков класическа китара. Виктория Стефанова, която познавате и от дуо Кон Анима, е завършила Националната музикална академия. Професор Панчо Владигеров с оперно пеене в класа на маестра Благовеста Карнобатлова. Срещата е в света на музиката е с инструмента флейта, но пеенето е нейната истинска страст. Тодор Янков е завършил Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство. Професор Асен Диамандиев, град Пловдив, с преподавател професор Стела Митева, класическа китара. Виктория и Тодор ще представят най-новата си програма с репертуар от Испания и Латинска Америка. Да ги поканим на сцената с аплодисменти. Добър вечер и от нас. Ще ви изпълним няколко пиеси и песни в началото и на финала на тази прекрасна лятна вечер. Започваме с бразилска мелодия, композирана от бразилско-канадския композитор Селсо Мачадо, Пасока.
Продължаваме с популярен фолклорен аржентински танц, аранжиран за флейта и китара от Ивон Ривуал. Продължим с две произведения, носещи заглавията Утринна песен и Приспивна песен. Утринната песен е композиция на британския композитор Едуард Елгар.
качки днес. Продължим с приспивна песен, с която плавно ще преминем към изкуството на словото, на поезията. Тя е част от много популярен цикъл от песни, испански песни, композирани от знаменития испански композитор Мануел де Фая. Стефанова и Тодор Янков. След техният музикален комплимент с удоволствие ще поканя на сцената младата и вдъхновяваща поетеса Анна Лазарова, която ще прочете свои авторски и любими текстове. Ето и накратко важни моменти от нейната биография. Тя е родена в Велинград и пише стихове от малка. Завършва българска филология и литературознание в Софийският университет Свети Климент Охридски. Носител е на множество отличия, сред които и голямата награда от Националният студентски литературен конкурс Боян Пенев през 2015 година. През следващата година излиза първата й книга с поезия "Вкъщи всички вечерят отделно", която е отличена в раздел "Поезия" на конкурса за дебютна литература "Южна пролет", както и с годишната награда на Академия Либер за концептуален поетичен дебют в книга.
Всички вкъщи вечерят отделно се радва на широк интерес и вече е изчерпана. Втората ѝ книга се появява почти 8 години по-късно, носи заглавието «Детска стая под наем». Зад мен на сцената има специално разположена маса и може да си купите от книгата след края на срещата ни, да получите автограф и да размените няколко думи с авторката. И още, Анна е един от съставителите на сборника от авторите и читателите за книгите и четенето, номинирана за Златен лъв в категория издателски проект с най-голяма обществена значимост. Анна Лазарова работи в издателство Колибри. Освен автор е редактор, коректор, работи по създаването на дизайни за корици, подкрепя млади таланти. Тя е един от основателите на бутиковото пространство за изкуства Светофар в София. Открива и помага на млади таланти в областта на литературата, което приема и като лична мисия и заедно с съмишленици създава малко издателство за дебютанти в света на словото. Мога да ви говоря много за Анна. Млада, красива, талантлива, с топъл тембър и която винаги ви въвлича в интересни разговори. Тя ще ви сподели част от мислите, спомените, разсъжденията и пристрастията си тук, на тази сцена. Да поканим Анна Лазарова. В семейния албум отсъства Бог, но мама настоява, че го има. Че снимката свалил за некролог, а аз съм му простила, че заминал. Че носил светли дънки и каскет и в десния си джоб лилава кърпа. Обичал хляба с маргарин и мед, но никога не бил се молил в църква. Не палил свещи, не мълвял амин и често спорил с дядо за москвича. Дочу ли го да казва? Искам син, но ми се ражда всеки път момиче. Веднъж у нас замръкнахме без ток. Посрещна мама някой на вратата. Той влезе светъл. Запозна се. Бог. И го попитах. А къде е татко? Здравейте и добре дошли. Изключително се радвам и предполагам личи, съм много развълнувана, тъй като именно от Шумен започна моя, така да кажа, поетичен път. Тук преди точно 10 години аз бях отличена с голямата награда за издаване на книга на Националния студентски литературен конкурс Боян Пенев. Конкурс, който донесе толкова много в живота ми, като приятелства, като познанства, като опит, които се радвам, че имам възможността 10 години по-късно да ви споделя. Когато участвах на този конкурс, аз не бях готова изобщо. Приятели ме подтикнаха да изпратя стихотворения и не бях нито подготвена какво ще ми се случи, нито някакси самото ми същество на 20 годишен човек, който досега е писал стихотворения и ги е крил дори от собствените си родители, ме изправи пред предизвикателството да се срещна с редактори, с коректори, с дизайнери и оттам нататък да си дам сметка, че за един млад пишещ човек изключително малко хора, издателства, организации и така нататък влагат усилия и енергия, за да подпомогнат пътя му. Това се превърне в моя лична кауза. Нещо, което правя и до ден днешен. Ще ви прочита няколко стихотворения на първо време от първата ми книга, именно наградата от този въпросен конкурс. Вкъщи всички вечерят отделно се казва книгата и Петър Чухов, който тогава беше жури на конкурса, стана и нейн редактор. Тогава конкурса организираше и пленер, писане от натура и се разхождахме и с околностите и с Шумен и писахме стихотворения на място, така че ето едно такова стихотворение. Велики Преслав, Златната църква. Откакто разбраха, че Бог е заклет пушач, строят храмовете като пепелници. Прецизно извиват арките, за да му е по-удобно да си подпира фасовете. Но събират единствено пепелта от молитвите си.
Почти съм сигурна, че той им се крие, понеже не иска да знаят, че първата си цигара е запалил заради тях. Една пчела много си ме е харесала тук. Канцерогенност. Това е едно от стихотворенията, които изпратих на конкурса тогава. Прочетох по последните цигари, защо са ме изпушили такава. Баща ми си отглеждаше хербари, а майка ми отглеждаше забрава. Усукваха ги в лист противоречия, а аз им бях кутията за котви. Надписваха ги. Тази ще е нечия, а тази цял живот ще е самотна. И заживях с катрани и съмнения, кои пушачи ще са ми спасители. След пагубните кръвни опасения, отрових всички, без родителите си. Ето още едно, което бях изпратила на конкурса тогава. Почти всички от изпратените ми стихотворения влязоха в книгата. Казва се Наставления. Страхът от изчезване не е достатъчен, трябва и глина. Трябват съмнения, трябват приятели, трябва и мъж без име. До тук добре. Страст, облаци и ябълка, трябват и изкушение. Но пък трябва да им простиш все някога за престъплението. Иначе кой ще поиска безсмъртие без разкаяние? Трябва да спрем да градим и църквите за компания. Иначе как, като свършат ребрата и ще бъде праведна? Трябват ти повече от консуматори, за да не е забравена. Трябва и пещерите ти да са по-тесни, трябва смисъл. Дори да почиваш в неделя е грешно, половината свят липсва. Върни красноречието и разплитай венеца, не ти е нужна верига. Щом си решил, че ще правиш човеци, любов не стига. Много ми е трудно, все ме питат, какво ти е най-трудно, когато пишеш? И аз казвам, най-трудно ми е да си измисля заглавия на стихотворенията, на стихосбирките. И всичките ми текстове, изобщо, които съм писала, имат едни много дълги заглавия. Ето и вкъщи всички вечерят отделно, детска стая под наем, последния да затвори вратата. Ето откъде идва и заглавието на тази книга. Семейство. Има и подзаглавие. Или защо брат ми е дебел, а аз не се споменавам. Вкъщи всички вечерят отделно. Мама в 6 след работа, баба в 8 на новините. Дядо по някое ракиено време, само че сбира. Татко яде, ако се прибере. Брат ми ги обича много. Затова вечеря с всички, по всяко време, сам в стаята си. Много ми е трудно да избирам какво да чета от тази книга, тъй като е минало толкова много време от нейното издаване. Ще прочита още едно, може би от нея, и ще си поговорим малко повече за втората ми книга. Но така, да видим. Силует. Карам Бог да застане пред светлината на най-мощната лампа, а аз пред екрана очертавам сянката му. Без никакви излишни детайли боядисвам в черно и го викам: Боже, ела да видиш силуета на татко. Тази книга съдържа изключително много семейни стихотворения, може би защото е писана в много ранна възраст от моя живот. Това са текстове писани докато съм била в училище, след това в първи, втори курс и така нататък, в момента преди да се появя на въпросния конкурс. Време, в което за едно дете е много трудно да мисли за нещо друго, освен за собствената си лична свобода, доколкото такава може да има в едно семейство и нищо повече извън нея. След това обаче започнаха, разбира се, да ме преследват и
темите за порастването, за възможността да излезеш от семейната среда и да създадеш един свой различен живот. И докато тази книга представя една зелена врата, зеленото като символ на позволението, така съм си го мислила, в която можеш да влезеш и да надникнеш в дома, то детска стая под наем е логичното продължение, макар че се появи толкова години по-късно, където вече сме в стаята, но тя е напусната, т.е. детето вече е пораснало, излязло от нея и макар че тя също започва с няколко семейни стихотворения, продължава в опита на човека да израства, да взима решения, защото за мен винаги порастването се е свързвало с взимането на решения. Някак се съм си мислила, че когато си малък, останалите взимат решения вместо теб. Но обусловяването на порастването всъщност идва всеки следващ избор, който правиш. Всяка сутрин, когато се събудиш и решаваш да отидеш на работа, да прекрачиш прага на дома си, да направиш нещо повече, в това се изразява порастването. И тъй като музикантите преди мен много хубаво преходиха с една приспивна песен, и аз ще прочита моето стихотворение, което се казва "Приспивна песен". Майка ми всяка нощ е на бдение до ребрата на моето легло. Те едва се усещат в корема и, но по тях се гадае за пол. Тя отвън ги брои, аз отвътре, но съня си остава при стадото. Помежду ни живота е плътен и отсечен от костни параболи. Аз отвътре, тя вън ги брои и съм 2 пъти мъж, 3 жена. Ако мама най-после заспи, мога просто и аз да не знам. Хайде идва денят, ще е хубав. Тя люлее леглото щастлива. И разбрах, чак когато се будех, не аз нея, тя мене приспивала. Както забелязвате и сами, в нещата, които пиша, има и както класически стихотворения, така и свободни. Много пъти са ме питали, няма ли вече да се откажеш от класическия стих? Идва съвсем модерно време, обаче за мен класическия стих е нещо, с което съм тръгнала, нещо, с което съм израснала в моя малък роден Велинград, където достъпът до съвременна литература беше толкова ограничен, че аз разполагах с една антология на българската любовна лирика и я четях и наизустявах едно след друго стихотворение от нея. Така че класическия стих някак си винаги върви редом с свободния и за мен нито едното, не мога да се откажа просто от нито едното и не искам. Ще отворя на случайна страница и каквото се падне, това ще ви прочита. Спестявания. Някои умряха предварително, преди да се свиват от болка в корема по изпити, преди да четат Загаевски на пода на банята, преди да работят, да смятат времето, да мислят за дрехи, мебели и за оръжия, да имат котка, дете или болен родител. Преди да изгорят по света катедрали, държави и къщите на приятели. Преди да свикват с нещата, да разбират как се вдига сърцето и после как спада. Да откриват спокойствието в няколко тихи стени. Да заспиват и да сънуват, че всички сме тук, че сме хубави и не ни е отнето нищо, не сме загубили. Преди да редят дните като буркани с подправки и да взимат само от щипка за своята филия. Те дори да се върнат сега, ще са толкова млади и невинни и някак далечни от нас. Даже на ум не успявам да свържа понякога моите мисли с техните бивши животи. И когато си спомням, се питам, те ли са преживели реално смъртта? Или аз? Утре други са живите. Отдавна животът е ден за свиждане. Ти си на работа, не си обядвал, по пръстите умората е слюда, но трябва да бързаш и някой те чака и вярва, че в теб има жива вода, а не старо котле в забравена църква, с което измиват восъка от пода и от краката си. Все пак си ведър, при болен се влиза със смях. Натискаш бравата, а някаква сгъната в кръста сестра ти се кара по-длъжна към себе си, отколкото към пациентите. Той спи, за какво си дошъл? Това просто е кашлица, тръгвай. Но денят за свиждане вече е друг. И само мъртвите са същите от вчера.
Тази книга излезе под редакцията на Йорданка Белева, на която съм изключително благодарна, защото колкото повече време минава от написването на една книга до друга книга, толкова повече текстове се натрупват. Много стихотворения, които все по-трудно да погледнеш отстрани, да излезеш от себе си, да излезеш от сантимента, който имаш към тях и да можеш да ги подредиш. Затова и тази книга, струва ми се, стана много различна. И ако тази е награждавана за концепция, то в тази концепцията е по-скоро логичното ни порастване, логичният ни начин да спрем да бъдем деца и да започнем да бъдем възрастни, да погледнем по един друг начин на живота. Ако до този момент родителите са били най-важното за нас, то да се замислим за момента, в който ние самите ставаме родители. Ако семейството, което сме имали до този момент, е онова, което ни е градяло, то да помислим как да направим прехода между него и между онова семейство, което самите ние създаваме. Така че сега ще ви прочета едно стихотворение именно в тази посока. Призвания. Когато бяхме малки, ти загуби близък от самоубийство и поиска да станеш свещеник. Той загуби близка в самолетна катастрофа и поиска да стане пилот. Тя загуби близък от нелечимо заболяване и поиска да стане лекар. Той загуби близка от удавяне и поиска да стане спасител. Вие загубихте близки нападнати в парка и поискахте да станете полицаи. Те загубиха близки в срутена сграда и поискаха да станат архитекти. Когато бяхме малки, аз загубих близка от естествена смърт и поисках да стана майка. Естествено, порастването е свързано и с нужди, така че това стихотворение е посветено на осмислянето, че един ден ти виждаш, че вече си пораснал. Може би докато порастваш не го осъзнаваш до такава степен, но в един момент се обръщаш и виждаш какво е било за теб, от какво си се нуждаел тогава, от какво се нуждаеш сега, така че това стихотворение е за това. Няма си заглавие. Какво ти трябва? Вода, хляб, деца, какво? Някога беше по-хубаво от сега. Имахме достатъчно причини да се движим успоредно на светлината. Вярвахме в тях. И им прощавахме, когато не ни достигаха. Естествено, нищо не носихме. Рамената ни бяха отпуснати, като клоните на пролетните череши. Сега е наваляло. Вървя на някъде. Вървя на другаде, като последната си надежда. Вече мога да нося, но ме е страх да погледна във вързопчето. Дали онова, което съм завързала вътре, все още диша. Правя малка пауза с четенето, за да ви разкажа какво се случи с мен след като си тръгнах от Шумен с награда за книга. Малка предистория. Тогава с мои колеги, първи и втори курс в университета сме били, много искахме да пътуваме. Това беше изключителна възможност да дойдем в Шумен, да разгледаме Шумен и околността. Изпращах и просто някакви стихотворения на конкурс. Никой не е бил подготвен от нас, може би, че ще си тръгнем наградени. Аз съм изключително щастлива, че човек, който ме накара да изпратя текстове за този конкурс и който ме насърчи, който ми даде сила да повярвам, че аз пиша и мога да пиша, стои тук тази вечер заедно с мен. Човек, който всъщност аз спечелих тогава голямата награда за книга, но освен голямата награда за издаване на книга, конкурсът предоставя първо, второ и трето място, така че човек носител на първата награда е тук тази вечер също и това е Ася Александрова, на която много благодаря. Тя ми каза тогава, знаеш ли, в Шумен има конкурс и ние можем да участваме и така можем да се разходим до Шумен. Съвпадна с нощта на музеите, което беше още по-хубаво, защото можехме да се разходим. И точно по този начин, съвсем неволно, се озовахме студенти тук за първи път. Лели, това беше преди толкова много време. Още нещо интересно е, че тогава, по това време, книгата на въпросния шуменски конкурс на Краси Вардиев
Плесен беше току-що излязла и той представяше в рамките на конкурса. Щастлива съм, че и Краси е тук тази вечер, защото това е пък първата книга, за която съм имала удоволствието да пиша рецензията. Тогава, в момента, в който се учиш да правиш всички тези неща, тогава аз стажувах в литературен вестник и тогава те ми дадоха тази книга и ми казаха: напиши текст за нея. Аз за първи път се срещнах с съвременна българска поезия и се упражнявах да пиша, да измислям, да създам нещо по-различно, нещо по-интересно. Всичко, което ми даде това време, беше, че ти никога няма да бъдеш достатъчно добър. Не ако си самокритичен, не ако искаш да четеш повече, да пишеш повече, да се развиваш. И затова срещите с всички тези хора, срещите с журито на конкурса, с хората, представяли си книгите, с другите хора, участници на конкурса, ми дадоха да разбера, че да, това е нещо, с което искам да се занимавам. Да, от тук нататък аз ще продължа да се занимавам с литература, но аз никога няма да бъда доволна от себе си, от това, което пиша. И това е някакси качество на търсещия човек, на човек, който се стреми към нещо повече. Имах проблеми с издаването на първата си книга. Имаше проблем с печата. Тогава книгата ми излезе с корицата на обратно, което беше много тежък момент за един дебютант, който не си вярва изобщо. Така че си казах: добре, ето, да, има конкурси, които награждават, които дават шанс на младия пишещ човек, но има ли такова издателство, което ще се застъпи за младия пишещ човек? И отговорът, който си дадох тогава, беше не. Твърде малко големи издателства биха заложили, биха подкрепили малкият човек, ако мога така да го нарека. Тогава създадохме, заедно с Георги Гаврилов, издателство Scribens, което и до ден днешен функционира. В него издаваме предимно поезия, предимно дебюти. Радвам се, че вече стана така мъничко сигурно това издателство. Тоест, знаем, че хора продължават непрекъснато да ни изпращат ръкописи. И знаем, че той ще продължи да функционира. Знаем, че е вече популярно с това, че подкрепя пишещия човек и се утвърди така. И това намирам за сигурно, защото в началото ние сме тръгнали с голи ръце. Сами, с наши собствени средства. Даже си спомням много добре, че първите изкарани пари от моята собствена книга вложих в това да се издаде първата книга на издателство Scribens. Така че се чувствам, че това, което съм направила, ми носи удовлетворение. Винаги така будя си и си казвам: днес какво да направя, което ще ми донесе удовлетворение. Защото, нали, ясно е, че пишещия човек, изобщо човек, който се занимава с изкуство, има така тенденцията да си страда. И ние всички така минаваме през разни неща, които ги описваме. И веднъж един преподавател от Великотърновския университет беше ми казал: всички писатели страдат, но бездарните напразно. И аз така си казвам: значи аз ставам с мисълта за удовлетворение, но ако случайно ще страдам днеска, поне да не е напразно. Ще ви прочета още няколко стихотворения. Прости дълговете ни. Мисля си, трябвало е да пиша по-просто, отколкото съм писала. Трябвало е да спя по-просто, отколкото съм спала. Трябвало е просто да нося сламена шапка, просто да спирам под крушата. По-малко от голямото, но не малко като малкото. И как е чаровно, как си протягам ръката към него, но тя го задминава. И хваща друго, по-друго. А то все пак е отпред. В думата, която ще кажеш. В погледа към часовника. В идеята, че от мене може да не излезе добър поет, нито добър човек. Но аз вярвам, че само такива са влезли. Именно така си мисля, че много важно е да постоянно да откривам още и още смислени неща, които да ме допълват и да ме изграждат, и вярвам, че четенето е един сигурен начин да ставаш по-добър в писането. И не само по-добър като човек, като личност, да си изграждаш посредством четенето. Много често сме питали как се представяш ти сега, поет ли си, издател ли си, какво си. Аз съм читател.
И преди всичко винаги съм била читател от дете, макар че в началото съвсем не обичах да чета, но имам един стар дневник, в който съм си записала, че някъде трети клас съм била. От скука няма какво да правя, няма деца на улицата, с които да си играя, и аз от скука съм отишла да се запиша в библиотеката. И там съм си взела първата книга. Спомням си, пише в дневника ми Клеопатра на Йозеф Грунт, и съм си направила, то е лято, 50 градуса е, много е топло, и аз на терасата съм си направила нещо като палатка, в която съм опънала едно голямо одеяло родопско, и съм се мушнала вътре и чета тая книга и си представям, че живея в тези горещини, които са описани и в книгата, и така се преживявам всичко, което се случва, и може би оттам някъде тръгна това да бъда любител, читател, така че до ден днешен обичам да чета. И работата ми в издателство някакси от една страна го прави четенето по-още по-приятно и интересно, от друга страна малко ме сякаш ограничава в това, че трябва да чета все пак всички книги, които издателствата, в които работя, издават. Издателство Колибри е много голямо издателство. Аз работя в него от 3 години, като там се занимавам основно с комуникации, но за да се занимаваш с комуникации и да изкомуникираш една книга, следва да си я прочел най-малкото. А пък ние правим по около 3 книги седмично, което прави четенето малко на конвейер, както се казва. Отделно чета ръкописите в пощата на Скривенс. И така четенето ми е винаги един начин да избягаш от действителността, да се скриеш, да си дообогатиш, да си доосмислиш още нещо. Именно тази любов към четенето ме накара преди 2 години всъщност да съставя заедно с Светлозар Желев един сборник. Сега ще го покажа. Това е сборника от авторите и читателите за книгите и четенето. И това е проект, който съм направила с много любов. Съдържа историите на 42 души, свързани с книгите и четенето. Това са писатели, журналисти, редактори, преводачи, художници. Има хора на възраст от 82 години, мисля, че беше най-възрастният човек, Цочо Бояджиев тогава, когато съставяхме сборника. Най-младият човек тук беше на 9, когато съставяхме сборника. Така че някак си искахме в него да съберем личната история, защото струва ми се, че онова, което може да запали искрица във всеки човек, така най-банално казано, това е личната история. Как аз съм започнала да чета, как всеки от вас има някаква своя лична история, която може да предаде нататък и може пък да запали любовта към книгите и четенето на някое дете. И преди година, може би, когато представяхме този сборник в Бургас, една жена го купи за своето дете и няколко часа по-късно ни писа. Тя разказваше как сина изобщо не обичал да чете. Тя търсила всякакви начини, взимала цветни книжки с картинки, какво ли не, за да запали любовта му към четенето, обаче той не похващал изобщо. Няколко часа по-късно ни изпрати снимка как детето чете историите от книгата и така запалено вече има някакъв усет към литературата, към книгите и потърсило и още нещо да прочете. Така че аз много се радвам, че успях да направя тази книга. Дизайнът е дело на Росица Гърджелийска, невероятен художник, който изключително много харесвам. Така че това е нещо, с което съм се занимавала във времето. Винаги съм гледала дейностите, с които се занимавам, да са свързани с литература, най-вече с деца. Не смея да кажа на второ място, но съм работила едно известно време като педагог в детски научен център Музейко и в една академия, където пък преподавах творческо писане на деца. Тази година ще имам и удоволствието да водя школа за младежи в Творческа академия Заешка дупка, за младежи от 13 до 17 годишна възраст. Така че, да, някакси натурата ми е така изградена, че все съм си търсила допирната точка с децата, с литературата, с порастването. Може би съм стигнала до тази възраст, в която съм открила това. И толкова мога да дам и да покажа. Сега ще прочита и още няколко стихотворения.
Крайпътна обител по и на Александър Христов. Спирам по няколко пъти на себе си, сякаш спирам на теб. Почти стигнах, казвам си, докато фасът в ръката ми остарява. Не можем да останем същите, докато не станем каквито сме. Понякога, в усилието да запазя сянката си цяла, забравям да говоря на облаците като на първокласници, които се учат да пишат чертички и те се разсейват, а няма нищо по-тъжно от ясното небе на близките ни. Виждам ги през окото си като през шпионка. Как се справят с гравитацията, но не се справят с мисълта за нея. И не е честно. Друго имах предвид под човека. Ето ни, грижовни и търпеливи. Ти ми подаваш ръка и ставаш с педя по-висок. Аз се усмихвам и тръгвам, подобно мравка, която носи утрешния ден назад към днес. После се разминаваме. От вече старото ни място някой вика за помощ. Това е единственото стихотворение, което носи посвещение във всичките ми текстове до момента. Александър Христов е човек, с когото се запознах именно тук в Шумен, който към момента е автор на 4 поетични книги и аз имам удоволствието да съм дизайнер на една от тях. Сега ще покажа. Това е поетичната книга на Александър Не, която излезе съвсем скоро, пак с логото на издателство Scribens. Щастлива съм, че много хора, с които съм се запознала тук, в последствие стават автори на издателството. Продължаваме да поддържаме изключително топли и приятелски взаимоотношения, да си посвещаваме стихотворения, да някакси разговорите за литературата да поддържат литературата жива. В нас такива хора са и Ренета Бакалова, чиято книга също тук съм донесла. Тази година пък издадохме миналогодишния победител от конкурса Боян Пенев, Калоян Иванов. Също съм донесла книгата, така че който желая после може да разгледа. Аз, понеже тези хора все пак ги няма, пък аз съм тук, ще продължа да ви чета още свои стихотворения. Бъдеще. От покрива на миналото ми се вижда днес. И нищо повече от тук нататък. Когато го видях, не ми хареса, но се престорих, че не съм прочела датата. Така дойдох и се съмнявам тук да свършват мускулите и фалангите, с които съм се хванала за друго, а не за всички сламки на удавника. Ще се удавиш само ако слезеш, повтаряше едно дете отсреща. Но майка ми каза, че е глезено и винаги се сърдело за нещо. Така дойдох по сигурните пътища, а не по покривите, там било опасно. Но онова дете видя, че има бъдеще. И затова то вместо мен порасна. Писмо. Мамо, ти ме учеше да съм добър човек. Но виж, оцелявам през дните като през нощи. Бързо и самотно. Той сякаш си губиш гласа или ключовете, документите, доверието. Губим непрекъснато спомени като млечни зъби. И те оставят под възглавницата ни, и те оставят под умората. Тази гледка е вързана на верига, предава се от очи на очи. Но моля те, аз не вярвам на очите си. Те са сложен предмет на договорки. Пиша, за да знаеш, че съм добре, че се държа за този момент, като за дете в реката. Така ли се държеше ти за мен? Много ми е трудно да пиша за любов. Все съм писали за какво. Ти е най-трудно да пишеш и аз казвам и за любовта. И не защото не съм я срещала, ами защото някакси толкова много е изписано вече за нея, че ми се струва, че каквото и да кажа вече е казано. И сега ще се опитам все пак да прочита някое друго по-така. Няма значение дали ще го усетя сега, утре или никога. Това чувство съществува независимо от мен. Това чувство обикаля по света.
Трака с зъби, събужда, убива. Ходиш по празната улица, мислиш за него. Търсиш си нещо из чантата, мислиш за него. Обуваш, събуваш се, спираш, запалваш същото друго, пак първото, второ, мислиш за него. Искаш така да го бутнеш небрежно, рамо в рамото, сърце в сърцето му. Искаш то да е твоето чувство за винаги. Но аз не вярвам в клетките, нито в улавянето. Вярвам само в живота, който го е създал. Аксиома за асимптотата. Ако спуснеш мислена линия до другия, ще разбереш цялата математика. Тя все пак се върти, светът е кръгъл, разделяш, владееш и събираш остатъка. Изведнъж всичко ще ти се стори лесно. Полага ни се място спрямо ръста ни. Днес е числител, утре неизвестно, броят на годините е в дървесните пръстени. Така че колкото и да тежи, смятай. Неизброими са само мъртвите. Всеки път, когато отваряш вратата, това е просто един правоъгълник. Ти му познаваш страните, така че от другата страна няма неясно. Водата е 70%, но ако плачеш, над огъня гледай да не угасне. Всичко ще реши тази мислена права, с която излизаш от своето тяло. Дано ме разбираш. Сега ти остава да дръзнеш, да се доближиш до някого. Проектиране на света. Аз съм си мечтала за човека, за неговите крачки и за сгъвките на лактите му. Мислила съм го като сочен портокал, като мокра картонена кутия или като дървено яйце, което никога не се чупи. Чертала съм го, писала съм го, но виждам, не е дошло времето за нищо цяло в този живот. Човекът е само проекция на още един човек. Любовта е проекция на още една любов. Бог е проекция на още един Бог. И някъде там в редицата, майка ми е проекция на още един баща. Утеха. Утешаваме се взаимно, че сме влюбени. Утешаваме се взаимно и че не сме. Че сме безстрашни, че се страхуваме, че има много пътища, че няма накъде. Че предстои красивото, че нищо не очакваме, че всичко сме загубили, че имаме какво да губим, че е признак на живот проплакването, че плачем за смъртта като за нищо друго, че е минало лошото, че до сега беше само хубаво, че времето е бавно и е спряло и е пъргаво, че небето е синьо и черно и бяло и пурпурно, че земята е твърда и мека и рохкава и объркана. Утешаваме се, постоянно, каквото и да стане, че сме близо и далече, че сме добри, че спорим, че всъщност, колкото и да се утешаваме, сред всички същества, неутешими са само хората. Строеж. Често денем се будя в опасения. Казвам си, преборихме се за тази земя и някак ще трябва да построим къща отгоре, иначе ще я завземат битовизмите, еднообразието и късната младост, която само прилича на младостта, но всъщност има тъмни кръгове под очите, мигрена и твърде много работа, за да я е грижа за строежа на нещо трайно. Трябва да издигнем къща, чуваш ли? Преди да обрасте с отчаяние и с отвращение, които режат, ако се доближиш с тялото си. Не знам каква ще да е тази къща. Никой не ме научи да редя тухли, аз собствените пръсти трудно подреждам в ръката си, когато я свивам в юмрук. Никой не ми показа как да оставя отвор за прозорец или врата. Място за голямата звезда, за кислорода и за човека. Аз нищо не разбирам от покриви, пушици и тружески песни. Понякога мога само да почна от някъде, да внимавам с годините на дървото. Те ще намерят начин да се пръснат в мекото. А когато това ме достигне, знам да полея с алкохол раната.
Седя на ръба на леглото в неделя вечер. Ще направя една пауза, тук в която ще кажа, че за мен винаги е било изключително важно да пиша за нещата от живота. Разбира се, такива каквито са, разбира се, такива каквито въображението ми ги доукраси, но нещата, с които някак всеки от нас се сблъсквал, може би. И все си мисля, че образите, които ги създавам с цел някой да ги прочете или да ги чуе, да си каже: да, и аз бях там, да, и аз, да намери съмишленик по някакъв начин, да намери приятел. Та, когато ме слушате сега, помислете си дали и вие сте били там. Седя на ръба на леглото в неделя вечер. Както седеше майка ми преди години, както е седяла баба ми някога, сигурно и тези преди нея така са седели и са съзерцавали прииждащото. Онова, което предстои да кипне, да се превърне в прекрасно. Децата в одеялото до печката, млякото в одеялото до печката, до тях котката, до тях обувките, да не са измръзнали за сутринта. До тях вратата и ветрецът през процепа отдолу, който около празниците не е добре дошъл. Как е празно сърцето в тези недели, като че всичко вече си направил и умората отдавна е прекрачила оградата. А тепърва идва онова, което идва. Всичко изглежда сякаш трябва да се събудиш и утре. Готов да забравиш тази история и с нея да загубиш чувството за себе си, възникнало твърде късно след другите грижи и даже след шарките на тапетите. Аз нямам какво да губя, освен любовта, предимството на моето безразсъдство. И все пак, бих ли? Понякога почти си спомням тази вечер. Но какво стана после? Завързах си морето на конец и го разхождах бързо като ручей. Отидохме в картина на Моне и 2 пъти в стих на Рупчев. Заведох го на църква, у дома, показах му и детските албуми. Намазах му филия с мармалад и после го изпратих в ума ми. Ще постоиш ли там за мен, море? А то протяга смело бреговете си. Навън денят е толкова горещ и слънчевите пръсти са преплетени. Конецът се изплъзва като страх. И млечните ми зъби са на място. Морето е последният монах, след който вместо чайки идват лястовици. Много обичам да пиша за морето. Дори и грозно. Това се казва грозно стихотворение. Морето има лош дъх в устата си. Храчи на посоки, пенливо отказва. Няма никакви чайки, никакви гларуси. Това е грозно стихотворение, казваш ми. Морето ляга на брега си и се гърчи. Наново се преструва на удавник. Над него летят злини, летят стършели. Това е грозно стихотворение, казваш ми. Морето има своите тъжни симптоми. Като нас има жертви, заблуди, зарази, които за негово щастие никой не помни. Спри да пишеш това стихотворение, казваш. Море, те искат да лъжа за твоите съмнения, за дните, в които си кисел и проклето. Ако пиша само красиви стихотворения, значи съм спряла да вярвам в морето. Както музикантите винаги имат така едно стихотворение, пък аз една песен, която им е най-представителна, един шлагер, който винаги се върти. Така и аз имам такива, които обичам винаги да си чета и ще прочета това стихотворение, което се казва Корабокрушение. Брегове не откриват очите ни, само котви. Ще ни свършат ръцете кибрите ни и как ще се топлим. Ще ни хлътнат очите бенгалски и как ще светим. Под вълните ни няма атласи, нито съвети. Щом простят и мидите в двора ни, ще се спънали. Щом изплюе морето кораби, има потънали. Щом преглътне морето рибари, плиткото диша. Ще се върнем назад към вярата, за да пишем.
пак с мастилото си солено, пак за чайките. И зад хоризонта през мене ще мине майка ми. Да ви кажа, не винаги се получава да напишеш стихотворение и да го представиш. Не винаги, нали, така, вече като си спечелил, примерно, някакъв конкурс и има едно напомпване на егото на повечето писатели. При мен не е така. Аз бях до такава степен срамежлива и трепетлива и така да си показвам нещата. Толкова трудно ми беше да го правя, че до ден днешен излизам на сцена, едва проконтролирам ръцете си да не ми трепери книгата. И не винаги ми се е получавало да спечеля или да ме харесат хората. Или... Не всеки му си иска да бъде харесан, разбира се, това е така. Но реално годината, в която аз спечелих конкурса в Шумен, беше втората година, в която участвах. Първата година не спечелих, участвах предимно с класически стихотворения. Нямах дори поощрителна награда, нямах нищо такова, освен някакси мнението на хората, които ми казаха, да, има нещо в теб, но работи още в тази посока. Тогава си спомням Антоний Димов, който също е тук тази вечер и на когото съм благодарна. Така хубаво ме нахрани. Стига с тая класическа поезия. Айде малко по-модерно. И много хора си тръгнаха така обидени и огорчени от това, че не са спечели. Аз също бях от тях, разбира се. Но после си казах, я да помисля малко какво ми казват тези хора. Нали? Критиката, която се отправя към мен, винаги я взимам, опитвам, мисля върху нея, разсъждавам ден след ден и се старая да стане по-добре. Не винаги се получава, обаче с умиление си спомням думите на Иван Карадочев. Бог го прости, той беше част от журито на конкурса тогава. И той ме издърпа ме така на страна и ми каза: до година да се върнеш пак. И аз... беше ми гадно да ви кажа. Такива младци, искат си да се случат хубави неща. И той каза, има нещо в тебе, има до година да дойдеш пак, задължително. И в тази една година, в която аз изобщо не съм си мислила, че пак ще се върна в Шумен, той ми беше писал няколко пъти в социалните мрежи, не ли се подготвяш да се върнеш, не ли се подготвяш да дойдеш. И някакси безкрайно благодарна съм на този човек за коража. Така, ще прочита и сега няколко по-нови стихотворения, защото както ти трябва кораж да направиш едно нещо, то ти трябва кораж да направиш и следващо. Ти като издадеш една книга, това не спира света с нея и не си казваш, аз съм тук великия писател. Продължаваш, действаш нататък и аз сега съм си намислила един проект, в който, както ви говорих за любовта към четенето, ще ми се да направя проект с много интертекстуални връзки, препратки, които препращат към различни автори, които съм чела и които са ми любими, които са много тънички, по-трудно се долавят и ще ви прочита някой от тях. Първото е посветено на Силвия Плат. Знаеш ли, Силвия, трябваше да извадиш главата си от фурната. Всяка идея, всяко море, мастилото, амбициите и белезите от изгаряне, от прохождане, от допира на човека до човека, обречени да изчезнат, да утихнат, ме карат спокойно да разперя ръце, ме правят пчела, която ще опита от тези проклети смокини. Скъпа Силвия, как напразно замени дъха си. Каквото и да казват хората, сърцето винаги издържа. Тези 15 минути, в които сърцето ми хвърля камък. И зараждането на любовта, разпадът на любовта и самата любов изглеждат нищожни. Не са тъжни, прекрасни или безкрайни, каквито са били доскоро. Казваш все по-малко, все по-обрано. И се надявам някоя дума да те оцели, да те направи смъртен. Топло е и смея да твърдя хубаво. За нищо не съжалявам. Сетивата ми подготвят клопка, в която ще се хвана, щом настоящето отмине като линейка, но сега времето е просто пасажер.
Имам 15 минути да не избирам, да не решавам, да не търся начини, да не съм стръмнина, дъщеря и любима, Йозеф Кнехт, Ханс Касторп, Тереза и Сабина, и Лилиан, Господи, и Лилиан. В този момент аз няма да открия. Нито ще извоювам свобода, нито ще завладея територия. Мой ще остане само мястото на камъка. Мили мой, да тръгваме от тук, да го забравим. Ти знаеш ли зарите над изумрудения град, над улица Консервна, над зелените покриви? Дали са толкова гръмки и бляскави? Дали заслепяват, се пръсват, треперят в небето? Дали ги гледат отдолу с величествен страх и избива пот по ръцете им, но студът е безскрупулен? Дали ако там пребледнее лицето ми и бузите ми като след любов са мокри, ще бързат към някакви скрити места, към тайни измислени все пак хубави куполи и някой ще викне от своята каляска: малка е раната на сърцето ти. Преговори. Стоим с добрия ми приятел, пием вино и говорим за история. Разказва ми за зимите, които не приключвали, но и за революциите. За Аполинер, не успял да преживее травмата на черепа си. За емигранта Ремарк, за Селинджер, който цял живот помнел аромата на платта. А майката, намерила детето си бездиханно на сутринта, е една от 3 милиона майки. Напразно страдам, ясно. Колко нависоко се издига захласът от космическия траур. Светът само убеждава човека си в незначителност. И аз ще спра да плача, щом така ми казваш, приятелю. Още само една любов. И после никога повече. Ти по-добре смееше, по-добре се смееше. По-добре жилеше кожата и оставяше най-честните червенини. Ти пееше тази песен по-добре. Ти по-добре будуваше вечер с звездите, по-добре се срамуваше и наостряше косите си по-добре, когато ни приближаваше опасност. Твоят белег беше по-добър. И по-добре се сбогуваше с морето, докато ние плачехме в пясъчните му бедра. Ти по-добре знаеше Фотев, буква по буква, Бургас по Бургас. По-добре възнамеряваше, ти по-добре бдеше. Любов тъничка като рибена кост. По-добре, че те няма сега да не видиш как без тебе живеем. И мисля да прочета едно последно стихотворение. Ако някой от вас има желание да ме попита нещо, с най-голяма радост ще отговоря. Но мисля с това да завърша. Избирам го не защото си го харесвам най-много, избирам го, защото е последното нещо, което съм написала и така ми се струва добър завършек. А малко странно и експериментално. И все си мисля, че най-тъжното на щастието е това, че то отминава. И най-хубавото на отминаването на щастието е това, че знаеш, че утре ще може да дойде отново и го търсиш. Така че това стихотворение също си няма заглавие. Най-тъжно е, бяхме щастливи. Най-тъжно е, беше се смял в гората, беше се смял в пазвата, беше се смял в ухото ми. Най-тъжно е, беше полека. Бях сантиметър отпусната, 2 весела, 3 по-близо до несходимото с живота. До невъзможното в бръчките и дещи. Най-тъжно е клечка кибрид без главичка, паях в страхлив дом. Скринът запазил смъртта млада. Вътре не исках да бъркам, но някой ми каза, че може. Мина и това тъжно, но не мина най-тъжното. Силата беше моя, сега е ничия. Най-тъжно е, бяхме млечно бели. Сега сме сиви, стипцави, нацапани с пепелта от езика. Крясъци в гората, крясъци в пазвата в ухото ми. И сърцето казва, страшно е, аз мисля, тъжно. Най-тъжно е, търсят хората щастието.
Бяхме щастливи, бяхме, но нямаше за кога. Идеше най-тъжното. Дойде. Търсихме му дом, остана. Нося му закуска всяка сутрин, боя се да не му хареса, да не би като Франк да стане джудже и трагика, аз като Сара да ида сама при щастието. Това е, повярвай ми, най-тъжното. Няма опазване. Това стихотворение също прави препратка към Великата раздяла на Клайв Луис, книга, която изключително много харесвам. Надявам се да бъде преиздадена в България изобщо. Има изключително много книги, които така са изчезнали, превеждани са някога, няма ги вече. Така се опитвам и посредством моите текстове да ги възвърна, да ги възродя, да им дам нов живот и литературата да продължава да съществува. И ние като нейни слуги, ако мога така да се изразя, да продължаваме да говорим за нея. За това искам да ви благодаря още веднъж за възможността да бъда тук, да се върна 10 години по-късно, наистина помъдряла, надявам се, запазила и детското в себе си от това трепетливо вълнение, което тогава ме срещна с толкова пишещи, четящи хора. Това са и хубави хора, каквито сте и вие, на които безкрайно благодаря, че сте тук. Благодаря на организаторите, на музикантите, на всеки един човек, който прави толкова, поне мъничко, за развитието на българската, най-вече литература, но и на литературата изобщо, на всеки читател, на всеки дръзнал да продължава да живее въпреки трудностите на живота и да си повтаря, че дори да страда, не е напразно. Така че благодаря ви още веднъж. Нека продължат вашите аплодисменти за младата и талантлива Анна Лазарова. Ето тук има млади таланти, които след време може би ще видим на тази сцена. Но сега отново да поканим Виктория Стефанова, флейта и глас, и Тодор Янков. И аз с малките асистенти ще напусна сцената. След тази докосваща поезия и вълнуващи истории, които чухме, ще добавим малък музикален штрих. Павана, старинен испански танц. Ще ви изпълним. Композитора е Габриел Форе.
изпълним две песни на испанския поет и драматург Федерико Гарсия Лорка, Анда Халео и емблематичната El Café de Chinita, кафенето на тореадорите. El Café de Chinita, мястото, където са се събирали най-знаменитите тореадори. Quiero
Благодарим ви. Отново аплодисменти. Виктория Стефанова, глас и флейта. Тодор Янков, класическа китара. Да поканя и нашият специален гост Анна на сцената. Те получават специални плакети, изработени от Стоян Драев, който е тук отстрани на пейката. Аплодирайте го. Направени по негов дизайн, изработени и дарени на Клуб Култура за Шумен. Ще поканя Велислава Димитрова от Сдружението с нестопанска цел Клуб Култура за Шумен. Тя ще връчи на нашите специални гости по един плакет. Анна Лазарова, нашият специален гост. Виктория Стефанова. Тодор Янков. Утре вечер програмата на Лято Арт продължава с музика. От 19 часа отново на тази сцена ще чуем талантливата Божана Иванова Джейн, която ще ни представи популярни песни от българският и световен репертуар, авторска музика и специално кавър на прочут артист с шуменски корени. Заповядайте, очакваме ви, входът е свободен. Цветя от Народно читалище Добри Войников 1856 с председател Анатолий Стоянов, той е на първия ред тук на сцената. Заповядайте да се срещнете с Анна Лазарова и да си купите от нейните книги.